Мами, абе в Белгия може няма сняг, ама вируси има, нали знаеш? Да си пиеш витамините и да си пазиш ушите. Знаеш, че си слабо място. Така ми липсваш. Мамо, къде ми е очната линия, дето ми е подари миналата седмица? Я виж кой е тук, Зара. Зара, кажи здравей на Лъчко. От Белгия ни се обажда. Здрасти, Лъчко. Чао, Лъчко. Абе, ти само от гримови дрехи ли се вълнуваш? Не, интересувам се още от спортни коли, момчета и парфюми точно в този ред. Лъчко! Ей, прекъсна го. Ти се подиграваш на Лъчко, ама него го приеха в белгийския колеж. Можеш и ти да си с него. Къде ми очната линия? Оф, в чантата ми, на масата в кухнята. Абе, мамо, ти всъщност, що не почнеш работа? Ще си взимаш заплата и си купуваш твои гримове. Зара, а това тук цялото дето го върша, не е ли работа? Ми, що ми ти плащат, не е работа. Да не съм те видяла да се разхождаш по този начин в къщата ми. Особено пред Зара. Така с филия в ръка. Не забия, да. Що ще я вземе? Дръж филията. То не го издържам вече. Чусо, ако котчета те тормози нещо, нали знаеш пътя за втори етаж? Имам една работа точно за тебе. Разпиштолил ми се погащи. И тази Зара така ме си. Не съм била работила, моля ти се. Момиче, ти не работиш? Така, а това домакинството кой го върти? А, Миличка, щом не ти плащат, това не е работа. Ето кой пълни главата на дъщеря ми с глупости. Майка ти никога не говори глупости, дай ми млякото. Охо, твърдо съм решила, ще си намеря работа. Ма нали до сега твърдеше, че имаш работа? Значи домакинството и счетоводство на Костадин не е работа, която му удовлетворява. А, ако ти всеки път пестеше само по едно левче, когато аз ти казвах същото, до сега да си станала милионерка. Дай ми банана. Охо. Ще направя светкавична кариера. С това образование фирмите сигурно ще се избият за мен. Да, бе, сигурно при тази безработица. Дай сока! Ще мисля само за себе си от тук нататък. Повече няма да слугувам на никого. А така, чудесно! Адмирирам! Дай ножа. Ето. Защо ми даде ножа? А, сега видя ли? Ето така се държиш като прислужничка. И ти казах, с този менталитет ще те срускат в тези времена. Дай да се обадя тук таме, да намерим една служба с добро заплащане. Не, благодаря. Ще се оправи сама. Ама после само да не ми кажеш, че аз не съм ти предложил. Кучешки нашийник срещу безмислено лаяне. Четеш сега. А не, това е за тебе. Оператор на животновъдна единица. А си, това знаеш ли какво е? Не. Кравар или свинар или... Ми, така да е, ще носиш месо вкъщи. Хичи не помагаш. Ама аз и не искам да ти помогна. Баща ми бъркаш. Мама ще почне да вади бали с пари. Ще виж, че тогава ще има делавера. А, е това е за тебе. Офис координатор, 1500 лева заплата, с шофьорска книжка. Имам. Е, ама си иска френски, английски и иврит. Ех, спокове, нали сега ти правим CV-то? Ще напишем каквото си искаме. Английски говорим отличен. Е, Зара, това са лъжи. Сега, какво пишеш? Ти какво искаш? Да ходиш на работа или да печеш кюфтета на баща ми? Добре, пиши. Владей латински. Така де мъртъв език, кой ще разбере, че не го знам? Кажи на майка ти да ти купи тази рокля. Не глупости, много ефтина. Ай, първо трябва да е навия да ми купи комплект хидратиращи кремове. О, ти пък, не ти ли е рано? Никога не е рано да почнеш борба с бръчките, с тежестота.
и грозен. Доказателството току-що влезе в стаята. Има ли нещо за ядене, освен това лимон? Това, което си изготвил, миличък. Посрещнете новият маркетинг директор на модна къща Параноя. Стомаха ми е в параноя, Сиси. Съкъл ми, страх вече ще умре. Ще се срещам с известните. Ще бъда на подиума до звездите. О, значи ние не сме ти достатъчни. Понякога ще се карам с някоя разглезена манекенка, но какво толкова? Имам опит с вас. Зара, ще ти донеса рокли от някой ревю. На 16 имам лице на 25 годишна лелка и една рокля няма да ми реши проблема. Какво е на Зара? Приграва. Нали разбираш, ще иска нещо от тебе. Ти какво мислиш за новата ми работа? Ох, виж мъжът ти как ходи облечен. Е толкова ти разбира главата от мода. Както винаги подкрепиш те. Ако имаш желание да направиш една солидна кариера в модния бранш, кажи ми, ще се обада веднага на... Не се хаби! Няма да ти се вържа. Куцани! Е... Радваш ли се за мен? Много! Я чуй, чуй! Чуй! Чуй как дръжда! Студине! Чуй, чуй! Куцани! Не! Емилия, ще те изям! Дълго ще тъвче, но най-накрая се свърши веднъж за винаги. Дръж. Ема, тука няма нищо. Така ли? За ядене си, за ядене! Какво разбирам, какво? Нали готвиш? Готвя аз. Тусо каза, тежка, неблагодарна работа. Искаш ли да довършиш, а? Ти подиграваш ли си с мен? Не, искам да ти стане жал за собственият ти съпруг. Това съм аз. Хич не ме интересуваш. Те паетки до утре трябва да са зашити на уния фустички. Опа, нали си шефка на манекенките? Що ще кара да ги шиеш? Трябвало да опозная работния процес. Сега доволен ли си? От кого съм доволен? Още малко глад и ще стана манекенка аз. Защо се менкаме? Да, ще ги нанизвам. Не може да ги нижиш ти. Мога, мога. О, добре. Не трябва ги редуваш. Синьо, бяло, червено. Добре. Ето, вземи. Синьо, бяло, червено. Синьо. Коца? Привет, могъщи джаба! Чувам те, Ципуро. Като ме чуваш, какво ми заядане? Питай жена си. Ако знаете какво направих днес... Така, като гледам, си похарчила парите на Лъчко за колежа. Кой му показа парите? Що да не бил си спечелил от тотото? На кой му показа тотото? Имам кредитна карта от Фибанк. Сега, като имаш кредитна карта, дай да издумкаме. Господине, всичко е под контрол. Намерих си нова работа. Така ли? Я? Как можа такова нещо да направиш? За едно... С тия пари може и да купя 100 кила салам и то от хубави. Господине, стига, не ще ти купя салам колкото искаш. Жена ти е богата. Ние сме богати. И колко сме богати? И колко? Не знам точно. Е, и какво точно ще работиш? Не знам, утре ще уточним. Стасия, преди да се поболееш от радост, разреши ми да се обада на един познат да я провери тая фирма. Стига бе, мамо, нали се видях с хората? Уточнихме всичко. Ще имам служебна кола, месечен бонус, ще работя в нов остъклен офис. Ама, Анастасия, не се заблуждавай. Усмихнатите хора не са в аквариум. Те са на Хаваите. Коци, ти нали се радваш за мен? Много се радвам. Ама какво ще ядем? Обувки за 300 лева ли?
Кво е това, бе, Сиси? Ами, на бук. На дъп, е. Трябва да ме прави златен мазол. Какво? Не съм гладен. Не съм гладен. А, о, Биг Бос, как е? Ще ме водиш на ресторанче? Вече не съм Биг Бос. Няма значение, нали нещо работиш там? Вече не. Уволниха директора, фирмата се оказа менте. А, така. И сега какво ще правиш с всичките тия роклета, дето си ги купи? Те само това ли те вълнува? Безработна! Това го разбрах. Питам какво ще прави с всички тия паети, пусти, които струват колкото един мотор с кош. Костадине, тебе само това ли те вълнува? Ако смена роклетата с мотор с кош, ще ми рязаш ли ми тези? А така. Тебе питам. Канализирай енергията. Сели тоя нож. Направи една свинска пържова. Шпикова с чесънче. Натреди има лека поправка. Да изтържа в една хубава тара. Да вкараш в тази фурна. Не мога да си представя, че си толкова безчувствен. Не чувствен съм, обаче съм гладен, бе, Сиси. Ти не чуваш ли как кухнята плаче за тебе? Не чуваш ли? Ето, всичко това се чувства толкова самотно. Вчера влизам, отварям, какво да видя? Нищо не виждам. Това е положението. Отварям, тук ме захапам. След малко, ето така се обръща. От глад се обръща, ето виж. А след малко отивам и какво чувам? Сиси, къде е? Ще може ли да вкара нещо? От един месец не сме се виждали. Вие добре ли си? Между другото, Сиси, къв е тоя уред? Гребло с око. Мамо, какво е това? Джинси? Не, това не са джинси. Така ли? Това са мръсни джинси. Сами ли очакваш да се изпарат? Аз какво да направя? Това нали са твоите джинси? Мамо, какво ти става? Нямам какво да облека. Е, сигурна съм, че ще намериш. Виж какво ще сложа за интервюто. Харесва ли ти? Мамче, от все сърце ти желая успех на интервюто. Благодаря ти, Зара. Ще се реванширам. И още как. О, стария моряк, те чака там. О, е сам, о, зверя. Като вълк, о, гладя. Баща ми трябва да ти кажа нещо. Не мога, сега имам работа. Баща ми бременна съм. Кога? Баща ми не съм бременна. Добре. Мама иска да ходи на интервю за работа пак. Не, ето глад повече не се издържа. Чудесно, трябва да вземеш спешни мерки. Какви? Да вържа до печката и да седи там? Това е демоде, мисли бързо. Не мога, като съм гладен, не мога да мисля. Ами мога да ти подскажа срещу 10-20 лева. Но за 10-20 лева ще си се наям. Веднъж ще ме пасва. Добре, срещу 10. Имам 20, ще ходиш да ги развалиш и ми върнеш 10. Сърпеш, ще го поразиме по дрехите. Трябва да отиде после. Гениално! Прах за сърпеш! Не, Зара, това не е добра идея. Върни си ми парите. Мечтай си. Хайде, ще ми ходи по интервюта тя. Боци, Зара! Това са подаръците, които ще ви подаря от първа заплата. Подаръци? Чаша! Супер, винаги съм мечтала. Телефон! Мамо, ти си супер! Въдичка! Най-новия модел. Въдичка! А, роклята ми. Сладко момиченце. Не, по-добре да не ходиш тази рокля. Ти ли харесва? Разголена. Я ме имам декулте. Да? Еми, що ще ходиш на интервю без декулте? Много грозно такова имаш тук. Остави не, ще взема въдичката. Ми...
Дано да е изветрял. Дано да не работи. Много смешно. Много. Анастасия, вие сте идеално за нашата фирма. Mm-hmm. Препоръките ви са впечатляващи. В CV-то вие видях, че владеете източно-азиатска калиграфия. Mm-hmm. Няма да ви трябва за работата. Само като ви помоля да ми напишете. Обичате ли там? Много ми е важно. Mm-hmm. Да. Анастасия, добре ли сте? Ще ви го напиша. Ще го убия това. Тази година кампанията ни призовава за по-отговорно отношение към ресурсите на Земята. Един от начините е повишаване на енергийната ефективност. Това е... Сигурно си, Анастасия. Приятно ми, аз съм Бисерка. Ти не си Бисерка? Той Емко ме предупреди, че може да стане объркване. Аз съм черната Бисерка. Новата приятелка на Емко. Идвам при него, носим нещо специално. Бисерка, ти защо си облечена така? Така ли? Облечена съм така, защото съм промотърка. И аз не съм много сигурна, но всеки ден ни преобличат. Плащат ли ви? Разбира се, че ни плащат. То, ако не ти плащат, това не е работа. И всички говорят така. Ми то е Емко. А що не вземе да стане на промоутърка? Кво ми? Питаш, какво ще ядем? Ми, не смея да те питам. Питай. Кво ще ядем? Остатъци от торта, парче, пица и две сладки. Костадине, май по-добре си остана вкъщи. Напускам работа. Няма да напускаш, може да се. Не е лошо да се ядат торти всеки ден. Да. Да, съм. Да, ще бъда. Коци! Коци! Какво? Ако си решила да вземеш участие в традиционния ми маскен бал, смени темата мразя клоуни. Мамо, преди месец нали каза, че няма да си намеря свясна работа? Е, беше права. И отговори ми, де. Не чух въпрос. Мамо, ще използваш ли връзките си, за да ми намериш свясна работа? А, това ли било? Разбира се. Но защо да го правя? Защото ще ти бъда благодарна до гроб. Не, скъпа, не благодарна. Ти ще ми бъдеш задължена до... Хайде, донеси телефона. Хапа! Вързали се, а? Ако искаш да знаеш, вече ме взеха на работа. И то без никой да му урежда. Сама си спечелих интервюто. Аз не знаех, че цирка е в града. Мамо, пред теб стои най-новата служителка на Първа инвестиционна банка. Ти да видиш. Първа инвестиционна банка? Да. Е, това е върхът. Ма изпреварих 100 кандидата за тая позиция. Мамо! Ах, невероятно! Ай, все пак взела е нещо от мама.
пазара. Както обещах, подаръчетата. Утре Март, като ми види новия смарт, направо ще изглежда стюпид. Харесва ли ти въдичката? Невероятна е. Си заслужаваше си всички страдания. Много е хубаво. Мога ли да я подържа малко? Да. За речна или за морска риба? Речна, предимно. Речна. Да. Ей, каква е хубава тази въдичка. И каква е дълга, гледай. 2,10. Да. Не слагай на земята. Много е хубава тази въдичка. Яичка! Какво? Ти какво си мислиш, че ще се размине ли? Зара всичко ми каза. Как можеш да поръсиш прак върху роклята ми и да се дръгна като краставо овца пред хората? Не съм виновен, аз тя го измисли. Ти си ми родител, би трябвало да си по-умен от мен.